Blick drin. Da ist das drin. Граждани, юристи и така нататък, които изработиха сигнала. И понеже няма как 13 души да го внесем, първия по лист, първия по списъка внес, това съм аз. Кажете сега по-конкретно в сигнала, какво пише? Това, за което става дума в сигнала, е основно свързано с Делян Пеевски. И става дума за факти, данни и документи, които предизвикват съмнения за няколко неща. Става дума за, нали, на първо време сериозно разминаване между деклариран и реален начин на живот, което беше доказано с много журналистически разследвания през последните месеци. Втората важна група данни и факти са за търговия с влияние, най-вече през медиите. Третата група данни е ползване, разпореждане с имоти с неизвестен краен офшорен собственик. Имоти къде? В България и извън нея. Освен това, финансирането на медиите поражда някои съмнения за пране на пари, които също не е зле да бъдат проучени. Пране на пари през медиите, а каква е връзката с движението България без цензура? С движението България без цензура връзката е през медиите и през финансирането на медиите. Връзката е индиректна, не е пряка, но си така заслужава да бъде получена също. Да, тук е много важно да се уточни, че разминаването в реално и декларирано имотно състояние, освен една пожелателно етична норма, за която няма предвидена санкция, ако се случи, е и една необходимост заложена в самата процедура за издаване на допуск до класифицирана информация, която е необходимо за да бъде избран един човек за председател на ДАНС. Т.е. вие се съмнявате, че той е имал достъп до класифицирана информация? Абсолютно неправомерно, да. Да, имаме достъп, че е издадена, че самата процедура е компрометирана и че реално е имал достъп през между 24 и 72 часа до информационните масиви на ДАНС. И поради тази причина сигнала преведен ще замине до абсолютно всички 33 партньорски служби на ДАНС. Защо внасяте сигнала чак сега? Ами, защото това е много, много интересен въпрос, защото очаквахме институциите до сега да си свършат работата. Имаме много интересни информации и продължават да излизат все по-интересни информации, но виждаме, че нямаме самосезиране. Така че накрая няколко души, които сме така с, да го наречем, активна гражданска позиция, решихме, че освен да викаме оставка по жълтите павета, трябва и да накараме институциите да си свършат работата. Кажете, и това направи. Кажете само тези имоти къде са? За къде става? Ние сме публикували вече, че стана дума за общо 98 имота, луксозни жилищни имота, свързани с Делян Пеевски и семейството му. Това, информацията за тях беше отречена от тях и след това беше потвърдена от най-малко две разследвания, включително и по национална телевизия, така че, нали, мисля, че влизаме в това. Обяснението на казуса вече е 100% ясно от юридическа гледна точка. Други хуманитарни дисциплини трябва да обяснят защо се получава
едно отричане на абсолютно ясни данни, които излизат от имотния регистър. И само за Цветан Василев не чухме сигнала. Вътре има данни за финансиране, за, нали, връзките са през финансирането на медиите, през връзки в търговските регистри, включително и финансиране на фирма с същия неясен краен собственик на британските Вирджински острови, за която вече стана дума в някои журналистически разследвания, че Делян Славчев Певски се разпорежда като собственик с имоти собственост на тази фирма. А тя е на Цветан Василев, така ли? Не, тя е с неизвестен краен собственик, но това, което знаем, е, че с нея, че с тези имоти, през българските филиали на тази фирма се разпорежда Делян Славчев Певски.